но искам първо да ми пуснеш без музика, само ехото както беше, да изпеем един куплет от Зайди, Зайди, аз то слънце така капелно, да видя, че пеем на живо, що мисля, че съм познал запис. Толкова е хубаво, че си мисля, че е запис, представяш се. Зайди, зайди, ясно слънце, зайди, помрачи се, и ти ясна ле месечино, бегай куда ви се. Жали горо, жали сестро, двама да жалиме, ти за я за мойта младост. Ей, няма да карам, благодаря за записа, дано звучи добре.